Аз съм Гери и добре дошли отново в моя канал. В момента се намирам вкъщи, тък му се прибрах от училище и все още съм с ученическите дрехи за ходя на училище. Ако се питате дали съм в 8 клас, ако някой е 8 клас да ми пише долу в коментарите дали са 8 клас, защото аз в новото училище ми е малко трудно, защото не знам още кабинетите и малко ми е тъжкан. Днес имахме изобразително изкуство и беше брутално яко. И нашите имаха моя клас имаха и музика. Аз не съм за музиката, аз съм художник и ние имахме час в нашата стая, която е 201. И ако се питате кой ми е класен ми е Марияна Пепеданкова. И ако мама е попълнила това утре, трябва да го дам в част на класа. Ако не го е попълнила, трябва утре да го попълни щените като станем. И да ми го сложи в раницата ми, защото утре ще ми трябва. И аз в момента съм тук на столчето. И се включвам да ви кажа. Искате да направя страшни видеа, не само забавни в канала си. Миналото видео, с където гледах Марка Пере, е тук отгоре. Едно страшно видео, където гледах на Марка Пере. И сега в момента гледам нашите видеа с Лора, които сме качвали. Ако се питате къде е Лора, Лора още е на университета. Аз се прибрах преди нея. И брат ми също се прибра преди нея, т.е. Тео. И в момента съм вкъщи, както ви казах, и съм още по ученическите дрехи. За малко се преоблича с нормални дрехи за вкъщи. И днеска беше в училище страхотно, имаше много хора, имаше бая деца. Запознах се с едно момиче от моя клас на име Даниел. Но с другите все още не съм се запознала с ми клас, който сме бяхме ментал. Днеска беше втория ден, където бях на училище. Петък беше първия ден, където бях на училище и днеска беше втория. Утре е трети ден на училище. И да, сигурно ще бъдем адски изморени от училище, защото имаме 7 часа. И не знам дали ще имаме време да снимаме видеа, но след обед може да снимаме, защото след обед не съм на училище, както видите сега седи вкъщи. И гледам нашите видеа с Лора и по-накратко Ивето. Ако Ивето сте забравили, можете тук да видите отгоре клипа, къде сме качили. И да. Искам само да ви кажа, че днеска беше невероятен ден. Тичахме в физическото. Имаше нов господин на име Виктор Иванов. А утре сигурно ще се запознаем и с господин ми по история, ако да има въобще история. И да, сега ще ви кажа какво има и само си намеря програмата, защото ми е малко трудно да се я открия. Аз си снимах на телефон ми, в момента съм от него. И да, не мога да се открия. Ох, майко. Ето. Открих я, хора. Значи утре имаме физика. Втори и трети час имаме английски. Трети физическо отново. Тоест четвърти физическо отново. Чакайте, имаме два пъти физика. Нямаме време просто. Част на класа с Пепеданкова и история информационни технологии с аз сигурно съм при Кръстева и при Точева. Не знам, все още не знам къде са компютрите, защото както ви казах, аз съм много ученичка в Трегов и сега е малко трудно, защото тук заведение, новото. аз описах с Петя, защото Ивето не знае, че коя е Петя. И аз си казах, че една моя приятелка от Трегов. Това е на моя ученичка от Трегов. Добре съм, ти казах.
програмата. Да. Утре имаме датския за физика! Не! О май гот. О, кой? Както ви казвам, ако искате да качвам ми видеа, как реагирам на страшни гадки филмчета на телевизора, защото от сега нататък след обед се завършвам мощно с канала ми. И в момента съм вкъщи и чуя се да идам правя едно страшно видео, където се реагирам на страшен видеоклип от Марка Плеер и от Нейтан. Не знам, както ви искате. Да, тук се писах с една моя ученичка от Брегов, на име Петя Петрова и тя ме питаше как съм, добре съм. Ако днеска искам да си говорим, трябва между другото, старата ми логопедка Микова ми звъня, не знам за какво. И в момента не ми е звънил много, защото буквално и затворих. Аз съм в Брегов, вече не съм в Климента. И да. Сега ще ви покажа раницата ми, с която ходя на училище с нея. Ето е раницата, с която ходя на училище с нея. И да, тук съм я сложила, защото после се приготвям. И да, чао за сега, защото сега ще пускам второ видео. И да, се видим. Чао!